Здравейте на всички и веднага задавам въпроса. Защо вие нямате кола, къща или дом или място, което да е ваше? Или нямате нещо, от което действително се нуждаете и така и не може да го постигнете? Къде е грешката? Тук, сега, с мен ще разнищиме и ще дам 6 различни нюанса и всеки един от вас, който е в такава ситуация, може да види себе си и да си направи извод къде е неговата грешка. Защото всъщност, ако се замислиме в дълбочина, тук има грешка. И сега ще отворя една скоба. Човешката психика, всъщност реално, тя може да създава и да разсъздава нашата реалност. Тя това го може и това го прави ежедневно. Постоянно ние нещо създаваме. Повечето хора нищо не създават и много малко хора създават това, което им се иска. Повечето хора всъщност нищо не създават. Те просто вървят в автоматичен режим. Такъв режим има в човека и той се проследява по неговата човешка линия от раждането до смъртта, с отделни изключения в различни етапи от живота. В някои моменти човек може да се осъзнае, да вземе щурвала в свои ръце и да направи нещо за себе си. И след това може естествено да го остави всичкото това на самотек. Така че смисълът на тези неща, които говоря тук, е ние постоянно да сме на нашия щурвал. Да не го оставяме просто така някой друг да го държи. Защото ако го оставиме, всъщност говоря за щурвал на нашия живот, ако реално ние го оставиме, не си мислете, че няма кой да го хване и да го върти. Ще се намери още същата минута се намира. Така е устроена нашата психика, нашето съзнание по този начин работи. Но да не се отклоняваме от темата. Защо вие дадени неща ги нямате в живота си? И тук се получава следния момент. Много хора тръгват да дирят своето щастие. Оставят всичко каквото имат и тръгват на някъде. Нещо да търсят. Някъде на друго място да се развиват. На друго място да се реализират. И следователно искат там да направят някакви варианти, да изхитрят някакси системата, така че да получат необходимото. И основното, за което човек отива, това са пари, финанси, възможности, чрез които да се здобие с нещо материално. Но ако много от вас са си направили сметката, че всъщност те имат доход, например, имали сте възможности през живота си, докато сте били по-млади или в някакви определени етапи от живота си, и то доста големи, но все пак вие нито кола сте си купили, нито апартамент сте си купили, нито сте се обустроили някъде, да имате свое гнездо, както се казва, свое място. Сега се сещам за една учителка на моите деца. Тя беше доста така на възраст и тя стоеше под наем. Не че е лошо, така също може да живее човек. Но все пак, ако се замислите в дълбочина, това е грешка. Човек на 50 или на 60 години да стои, да живее някъде. Естествено, че може така. Но във всеки един момент да могат да му кажат: ами извинявай, тук апартамента не трябва да напуснеш. И той да се грабва с своите багажи и да се премества. Като частен случай го разглеждам. Не е добре. Ако има хора сред вас такива, това не трябва да се допуска. Това всъщност е грешка. Именно ваша грешка. Тя не е на природата, не е на града, не е на държавата грешка. Това е грешка на вашата личност. И тя трябва да се коригира. Докато сте живи, това може да се коригира. Винаги казвам, щом като човек е жив, всичко е поправимо. След като умре, тогава вече не може да се коригира. Така че това е основата. И другото, което иска да кажа, е, че какъв момент има важен, когато човек трябва да оценява себе си, именно който е в такава ситуация, в който нещо няма. Когато, например, хората забягват на някъде и търсят щастието си на друго място, естествено не винаги те го намират. И
много от тях могат да живеят в заблуда, че са го намерили. След това, например, отново се прибират и виждат, че всъщност особено нищо не се е променило. Да, живели са по някакъв начин. И тук сега ще ви обясня една от грешките, която се формира. И тази грешка я правите вие, когато напускате своето място, отивате да търсите щастието си на друго място и грешката, която правите, че нямате благодарност към това място, към родината, към семейството, към рода, към именно тази основа, тази база, от която сте излезли. Всъщност, когато вие искате да надградите нещо в своя живот, това е възможно единствено и само при условие, че вие благодарите на това място, на което в момента сте стъпили, откъдето тръгвате. Това е задължително и който не го направи, това се смята за грешка. И както казах, в психиката или в човешкото съзнание или в човешкия живот има грешки. Това е такава фундаментална грешка. Не е грешка, ами обърках се, ще се коригирам. Не, това е фундаментална грешка. Ако сега сте я осъзнали в този момент, просто трябва повече да не я повтаряте. Трябва тези мои думи да ги запомните до края на живота си. Че когато нещо напускате, приключвате и отивате на нещо ново и искате да надградите, например, в случая, трябва задължително да имате благодарност към старото. Даже имаше една такава приказка, че преди тръгване, но да седнем малко да поседим и след това ще тръгнем. Какъв е смисълът? Смисълът е човек да седне, да се изключи от това, че ще тръгва на някъде, да остане в момента тук и сега и да си каже: да, това е мое. Това е част от мене. Аз бях тук. Тук изградих, тук се родих, тук ме отгледаха. Да види къде е. И няма значение дали му харесва или не му харесва. Това е без значение. Благодарността към това, откъдето е тръгнал и където е бил, това положение, тази черта, тази благодарност трябва да бъде направена. И не е задължително човек да го казва с думи. Вътрешно той изпитва тази благодарност и затова човек трябва да поседи малко, да помисли. Това е достатъчно дори за няколко минути да го направи. Защото в противен случай тази грешка остава и тя пречи на вашето бъдещо развитие. Там винаги тя ще ви дърпа назад. И ще имате такава не толкова неудовлетвореност, но когато един ден направите равносметка и видите докъде сте достигнали, може да се окаже, че сте достигнали до, както се казва, под кривата круша. Тоест не сте мръднали до никъде. Това е напълно възможно. И сега с други думи искам да кажа, че това нещо всъщност, което правите по този начин, това е предателство към самите себе си. Предателството, между другото, е много важна тема. Тя има в съзнанието на човек и много хора от вас го правят. И аз съм го правил. Хората не го виждат. Не виждат кога те предават себе си. Така че тук този момент го има и това е момент, в който може да бъдете наказани от вашето съзнание или от вашата душа, както ви е удобно. Действително за това може да получите наказание. Реално наказанието в психиката не е точно такова като наказание, но тъй наречения откат получавате, т.е. огледално изображение, което е свързано с някакво страдание и за вас се получава, че това е като наказание. И така, първата причина, която ни пречи да приемеме правилно решение, как да постъпим, какво да направим, къде да измениме своя живот, това са нашите програми. Те ни подвеждат. Защо? Защото по принцип нашите програми реално ни ограничават, но ние не ги виждаме. Това са нашите такива готови модели на поведение, при които ние вземаме решенията автоматично именно по определени програми. Те се формират още от малка възраст, когато сме били съвсем малки и с годините ние си ги формираме и си ги укрепваме, надграждаме ги, затвърдяваме ги и те стават много стабилни. И всъщност те ни подвеждат. Защото когато ние
искаме да направим някакво изменение в своя живот, ние виждаме само определена посока от него. Съсредоточаваме се на там и точно тези наши свои програми, които сме изградили, те ни пречат да бъдем гъвкави. Реално вариантите са повече, но другите варианти ние не ги виждаме. Ние въобще не виждаме другите варианти. Ние се бием с главата в едно място и искаме само този вариант. Т.е. само такъв вариант виждаме. И се получава така. Как да разбереме, че всъщност този вариант не е добър за нас? Това нещо ние го определяме по декорацията. Когато започнем да се движим в определена посока, ние виждаме декорацията покрай нас. Ако тази декорация, т.е. всичките хора и предмети, но знаете какво е декорация, се получават така, както на нас ни се иска, както ние сме си го предвидели, значи ние сме в правилната посока. Когато обаче видиме, че декорацията покрай нас не се промени и не ни устройва, най-вероятно ние сме тръгнали в друга посока. С две думи, много често ние тази гъвкавост нямаме и корена на тази липса на гъвкавост е това, че сме закоревяли и по отношение на нашите определени програми, които ги имаме. Те ни пречат. Ние не ги виждаме. Това е много голям проблем. Имах случай с един човек, който се беше развел с приятелката си и всъщност при него се получи, че той други варианти за себе си, освен с ние, не виждаше. А всъщност той има поне няколко нови други варианта. Има ги. Тези варианти ги има, но човек не ги вижда. Човек се е вкопчил само в точно една единствена линия и дърпа само за нея. И как може да разбере, че нещо не се получава? Когато, както казах, декорацията покрай него не го устройва. Щом вие чувствате, че декорацията не ви устройва, значи този вариант е гнил, нещо трябва да се направи там. И така минават много години, вече той започва да се озлобява на живота си и може да се озлоби на себе си. Така че това трябва да се внимава и той започва да се озлобява и на държавата, и на хората, и на близките си и минава в обвинение. Гъвкавостта трябва сами да си я развивате. Трудно е, но щом като нещо при вас не се променя така, както ви се иска, да, вие правите нещо. Това е ясно. Някакви действия. Вие сте въвлечени в нещо. Вие сте приели някакво решение да направите някакви изменения. Да, вие сте вече там в тези изменения. Но декорацията покрай вас не ви устройва. Тоест така, както искате да живеете в тези обстоятелства. Но както в театър. Един сериозен артист, който си изградил име и който е търсен от цял свят да гостува в тяхните театри, например, ако той дойде във вашия театър и погледне декорацията някаква мърлева, някаква отрепана, той ще каже: аз няма да играя в тази декорация. И ще отиде в друг театър. Тоест, човек, който е успял, той знае, че щом като декорацията не го устройва, значи има грешка. Вторият вариант. Как да постъпим, когато не знаем на къде да тръгнем? Попитайте себе си. Сега, за да попитате себе си, това един обикновен неподготвен човек му е много трудно да го направи. Аз използвам разни практики. Това състояние, в което вие трябва да попитате себе си, не е в такова състояние, в което вие сте в един нормален ден, с хиляди задачи, с хиляди неща около вас, всичко се движи, всичко е в движение и вие просто сядате и в всичката тази каша започвате да разсъждавате върху тези неща. Не става въпрос за това. Тук не става въпрос да използвате вашата логика. Ако използвате вашата логика, тя ще ви прати някъде и вие няма да знаете къде ще отидете. Да попитате себе си. Най-простият вариант е, винаги това го препоръчвам, да се прави вечер преди лягане. Когато не гледате телефона, когато вече денят се е изключил и вече започва вашият сън.
И за 15-20 минути преди да заспивате, вие може да седнете и на един лист хартия, трябва да си имате задължително своя тетрадка и там започвате да пишете. Като се изключвате изцяло от всички жизнени аспекти. Просто не мислите за нищо. Все едно светът се изключва, все едно го няма, все едно светът е на пауза. И питате себе си, какво ми се иска да направя? Какво ми се иска да пробвам? Как би го направил? На какво ще ми стигнат силите сега? Какво мога сега да направя с това, което имам? Защото тук има един момент, при който човек може да му се искат неща, които, например, ги е видял в някой друг, обаче самият той, когато попита себе си, той няма сили да ги направи. Тоест това е момент, в който вътрешната нагласа, ако я нямате, не може да го направите. То по тази логика някои съветват, направи така, престани това да правиш, започни това да правиш. Тези неща така не стават. Щом като човек до сега не го е направил, значи той няма да го направи. Обаче вие, когато попитате себе си и виждате вие какво можете в този момент, на какво ви стига смелостта, волята докъде ви стига, отивате натам. И да е грешно, по принцип, няма такава грешка, при която вие да направите някакво движение и то да е грешно. То ще ви извлече определен опит. И този опит ще влезе отново във вас. И вие този опит ще го имате в вашата раничка. По принцип всички опити, които ги имаме, те се натрупват в нас. Той е винаги от полза. Така че тук грешка няма. Грешката предварително описах къде е. Грешката е в личността, в нейните програми. А тук това, че сте приели грешно решение, това не се смята за грешка. Това е вече опит. И така, третият вариант, при който вие може да направите движение и да излезете от вашето застояло състояние, е следният. Вие, например, не знаете какво да правите. Това е много често срещано. Хората просто не знаят как да постъпят. Нямат идеи. Една от причините за това, че нямат идеи, е много често, защото имат страшно много информация и имат страшно много съветчици покрай тях, които постоянно им дават акъл как да постъпят. Значи това не е изход от ситуацията. Това само натоварва вашето съзнание и тук трябва да направите следното нещо. Просто трябва да отследите себе си, когато сте в някакво спокойно балансирано състояние, не под напрежение, или просто ставате рано сутрин, започнал ви е деня и имате някакъв подтик, нещо да сторите, нещо да извършите, нещо да направите, дори да е някакво необичайно. Това е много важен момент, който вие трябва да използвате. Всъщност, тогава вашето подсъзнание разговаря с вас. Той ви дава импулс, стимул, и вижда вие какво ще правите, дали ще отреагирате. И тук много грешно е човек да прави сторило ми се или някаква глупост ми е дошла в главата. Тоест, човек много често може да обезцени своите мисли, своите идеи. Тук трябва да се внимава. Имате ли някакъв подтик? Той се получава за секунди изблик, при който вие получавате едно такова вдъхновение, прилив на сила и на енергия. И всъщност така може да го познаете, че тогава вашето подсъзнание с вас разговаря. Естествено, той няма да ви даде велики дела за правене. И защо няма да ви даде? Защото той пробва на такива дребни детайли и вие на тях, ако не реагирате, то няма смисъл да ви дава и по-големи задачи. Така че тези дребни задачи, дребни детайли, на които вашето подсъзнание ви подтиква и ви да някаква идея, дори да е глупава, казах. Вие трябва да направите всичко възможно да реализирате. Тя може да е някаква за 5 минути, за един ден. Направете си го това нещо и този подтик след това във вас ще се получи едно такова като навик, вие да следвате собствените си усещания. И тогава вие имате шанс да видите себе си. Когато действително вие не знаете къде да се премествате, какво да правите с живота си, как да промените нещата около себе си, това е един хубав начин. Но той е такъв начин. Малки стъпки.
малки стъпки. И всъщност, когато вие започнете да чувствате, че тези малки стъпки идват от вас, тогава вие ще бъдете готови и за по-големи. Но първо трябва да започнете да обръщате внимание и на малките. И следващото нещо, следващата точка, за която искам да кажа как да постъпите, когато не знаете какво да правите със своя живот, е да се допитате до вашите деца. Тези, които вече хора са с деца и с семейства, винаги може да се допитате до децата. И защо го казвам това нещо? Сега, когато имате деца, вие до определен момент имате общ жизнен път, но все пак всяко едно от вашите деца има отделен път и отделна жизнена линия. Всеки си има собствен план. И ако, например, има момент, при който вашите деца или едно от децата има някакви изявени таланти или потребности, тук е добре да помислите, че е по-добре да се съсредоточите на него и да отидете в тази посока. Помагайки му, т.е. да положи той своя път, вие всъщност ще положите и своя. Разбирате ли? Не трябва да го оставите. Ако действително има детето някакви изявени таланти и някакви възможности, които той може да реализира. И тогава вече се насочвате по тяхният път. Това е възможен вариант. Защото всъщност тяхният успех ще бъде и за вас успех. Вие понякога даже може да се радвате повече на това, че детето е успяло и това ми е напълно достатъчно, отколкото вие да се трудите, да се преуморявате и да кажете, най-сетне, нали, построиха тая къща. А пък детето ви така и не се е реализирало. Така че това е също нюанс, който трябва да си дадете време да го обмислите. И дори и децата ви да нямат таланти, попитайте ги тях. Защото те имат винаги една по-свежа мисъл, която вие може да използвате. Защото вашата мисъл е обременена с вашите програми. И вашите програми въобще няма да ви помогнат. И не си мислете, че като сте прочели много книги и много опит имате и много знаете. Не. В живота други знания се използват. Други знания, не тези, които сте научили от някой друг. Защото тези, които сте научили от някой друг, те са си за него. Вие трябва да ги прекарате през себе си. Така че, когато точно не знаете как да постъпите, попитайте децата си. Те ще ви насочат. Направете си един искрен разговор с тях. И ще видите как ще получите нови, свежи идеи и за самите себе си. И така, петата точка, по която може да тръгвате и да извършите определени изменения във вашия живот, да смените съдбата си, жизнената линия. Това е когато действате по своите чувства. Всъщност, това е една от най-трудните, но много хора могат да го направят. Съвсем скоро разговарях с една девойка и всъщност тя каза някои неща за мене и аз се очудих как тя ги усети. Тоест, аз се убеждавам, че хората имат в себе си своите чувства. Просто не ги ползват. Тези чувства не са свързани с някакви умозаключения. И въобще тези чувства не са свързани с това да отидете при някой и да попитате за съвет. Относно вашия живот, никой друг, особено приятел, не може да ви даде съвет, защото това трябва да го прави единствено човек, който е доста отдалечен от вас. Аз когато работя с хората, много често даже не съм се срещал с тях. Защото така ми е по-лесно аз да съм отдалечен от тях. И тогава им казвам максимално вярна информация за тях. Когато вие търсите съдействие от близък човек или приятел, трябва да знаете, че той винаги ще ви го прекара през неговото. А през кое е неговото? През неговия опит, през неговия жизнен опит и най-вече през неговите програми. За какво ви са чужди програми? Не ви трябват. Но понякога приятел може да ви даде насока. И то става не така чрез седене и разсъждаване, разнищване на нещата. Не, просто случайно някаква дума е казал, някакъв израз. И ако този израз ви направи впечатление и вие се замислите, това е сигнал, че там има информация за вас. И тя е само насока. Тя не е така
план, по който вие да направите. Не, само насока. Плана си го правите вие по себе си. А когато го правите по себе си, вие включвате вашите чувства. Естествено, чувствата при много хора са изключени. Чувствата отделно ще трябва да се работи по тях чрез специални практики. Това въобще не е лесна задача. Така че трябва да се доверите на себе си. Тук моментът е доверие пълно към себе си, което е също трудно. Вие ще видите по тези точки, които най-много откликват във вас. Взимате една от тях и пробвате, тествате. Това е най-хубавият вариант за решаване на вашата ситуация. И шестият последен вариант, как да постъпите, когато не знаете на къде да хванете. Той е много интересен този вариант. Всъщност, реално вие може да останете там, където сте и нищо да не предприемате. И това също е хубав вариант. Защо го казвам? Защото когато човек започне да се напъва, да решава къде, какво, как да постъпи, къде да ходи, какво да прави, как да се реализира, какви там да постига някакви цели, той може да започне да се напряга. Започне ли човек да се напряга, това не е по-добре. Никога не може това да е по-добре, отколкото старият вариант, при който вие сте в някакъв баланс. Какво може да се направи в случая? Просто вземете и подобрете това, което имате. Много хора не им трябва да обикалят света или да правят някакви сериозни промени. Прецените силите си. Ще може ли вие утре да хванете куфарите и да направите някаква крачка напред? Ами ако треперите от страх, значи това не ви трябва. Такова напрежение вие не сте готови да поемете. И щом като това ви напряга, вие цялите изтръпвате от това нещо, по-добре си останете на старото място. Но просто го подобрете. Едно време баща ми правеше от 2 манджи. Събира ги заедно и прави трета. И той сам не знаеш как го прави. Тоест, винаги може да се подобри. А как може да се подобри? Вие не винаги виждате своите недъзи, така да ги нарека. Човек започва да живее в определен ритъм и живота му се вклинва в определени обстоятелства и може би засяда. Да, това е много често. Понякога не виждате къде сте заседнали. Трябва някой отстрани да попитате, който не да го попитате за неговото мнение по въпроса как е по-добре, трябва така да попитате хората около вас, че те да не включват някакви дълбоки, логически, анализаторски умения. И той ще ви подскаже, ако вие сте се заклинили някъде в живота си, това може да е вследствие на грешка. Може би някои от вас се объркаха къде има грешка в психиката, къде няма грешка, но трябва време за тези неща. От такъв разговор не може да се хванат тези неща. Трябва по-дълго време да се анализират и да ви ги обяснявам. Да, ако сте се заклинили някъде, това е грешка. Значи имате програма в себе си, значи някакъв личен менталитет, някакво такова сковано действие, скованост, която ви вкарва в определени обстоятелства и вие не можете да излезете. А защо не можете да излезете? Защото тази програма, тя ви пречи да видите другите варианти. И с това просто трябва да попитате някой добър човек. Абе, какво ще кажеш тук? Гледай са как ми стана. Какво мислиш по въпроса? Много леко. Човека започва и да разсъждава, да умува, да премисля. Не, там няма да намерите отговор на вашия въпрос. Ума винаги ще ви забие в нещата, които човек ги има от жизнения опит и те най-вероятно няма да са ваши. Отделно имам клип за ума. Прослушайте го да видите как ума работи. Този вариант аз по принцип го харесвам и той подхожда за много хора. И тогава, когато те отпуснат тази раница от себе си, че трябва да правят нещо си велико, това е между другото тежест, ако те го чувстват като тежест и в момента в който отпуснат, те получават такава лекота и с тази лекота просто трябва да преосмислят живота си. За такива хора е много важно те да преосмислят живота си. Но преосмисленето на живота не става чрез мислене. Чрез мислене няма да стане. А то става по определени други алгоритми, чрез разсъждения, да обмислите,
там как направих, това правилно и това неправилно. Не е така. Каквото е било, било е. Вече тегли са чертата и от тук преосмислите какво съм направил и до къде съм достигнал. Правилно ли съм направил? Виждам крайния резултат. Крайният резултат нещо не е добър. Значи, тази посока, в която съм поел, не е добра. Значи, айде сега да сменим посоката. Накъде насам, натам. Решавате по този начин. И анализирате откъде сте тръгнали. Нали, къде ви е ключовия момент. Кой избор сте направили някога си. Може би преди 10 години, може би преди 20 години. Няма значение колко отдалече е било. Важното е да хванете точката на бифуркация, в която вие сте тръгнали по този път. И сега да направите нова такава точка и да я превключите. И вие може да си създадете такава нова точка на бифуркация. И изцяло да промените, както трамвая превключва релсите. Точно така трябва да направите. И така, това беше всичко от мене за днес по темата. Надявам се, че на много от вас им е станало ясно горе-долу насока, в която да тръгнете. Изберете си една или две от тези и ги пробвайте. Животът е толкова необятен. Животът има толкова много варианти и толкова много хубави неща. Но най-важното е, ако вие сте заседнали, да излезете от това блато. И, между другото, засядането не е задължително да е в целия живот. Може да имате един определен аспект или сектор от живота си. Аз винаги живота го деля на сектори. Целият живот може да го разглеждаме като кръг и в него има различни сектори. Това е най-добрата форма, при която да се разглежда нашия живот. Естествено, тя не е плоска, тя е многомерна, но в случая целият ни живот и всичките наши аспекти, това са 100% например в този кръг, и ако даден сектор е в застой, може да използвате тези примери и за друга област от своя живот. И там трябва да внесете промяна. Кога има застой? Когато декорацията не се променя. Вие стоите в едно и също нещо. И не само, че не се променя. Тя може да не се променя, но важно е, че не ви устройва. Вие чувствате, учите се да чувствате, че тя не ви устройва. И когато не ви устройва, това е сигнал, че вие трябва да направите промяна. И по една от тези точки, например, които съм дал, може да направите тези промени. Пробвайте. Ако имате въпроси, пишете и ще отговоря. Благодаря ви и бъдете здрави!